А моето положение много зле. Който аз хода по боклуците, събирам от боклуците заядени. В апартамент съм, в Люлин, блок 013, първият микрорайон. Трай се сега ти да изкажа моето положение. Отдавна исках жури. Чакайте сега. Чакайте. Момент. Трай се сега имам да говоря. Бе. Който е моето положение, живеем, взимала съм от Петър Стоянов, още от Софиянски. Жилище там се дава, като дадоха ми в крайно нуждаеща. Без ти да говориш, бе! Ами защо си ядоса? Аз живее с... Чакай да си говоря, ама трябва си, че искам да си изкажа, бе! Моля ти се, шли, трябва да си изкажа, бе! Трябва си, бе, и моето положение е такова! Трябва, бе! Моля ти се, молчи да си изкажа, бе! И знаеш какво сега? Гледай то, проста! Живее си с... Добре, чакай! Иска да ми прави... Чакай! Чакай, чакай! Защото... Те не към кофе, те иска работа. А, при това положение, който аз... То простак.